И здравейте хора, аз съм Филип Баршелон 19 и днес отново ще играем Brawl Stars. Като днес целта ни е да успеем да направим Шели 1000 копии. Дали ще успеем? Не знам. Скоро мисля, че ви очаква едно доста мащабно видео. Но няма да ви казвам на какво. Но наистина ще бъде доста добро. Ще бъде доста добро видео. Или пък ще ви кажа, че ще бъде на FC Mobile. Което наистина е интересно. Че ще бъде на FC Mobile. Да. О, положението за двата отбора става напрегнато. Тук някой не загива. Бой за свобода. Тук Бузлайкер отбелязва. Без коментар. Ако имах супер, трябваше да го празна. Бой пак тиквата. Нищо. Мъртле, какво прави? Брат. Не, просто стрясно. Човече, аз няма да коментирам с тия минути, сигурно, че братле не знаят на коя планета се намират. Имаме ли шанс да вдигнем Шели 1000 копи на Hot Zone? Дали имаме шанс? Ще разберете след рекламите по нова телевизия. Мога да играя. Давай, бери. Блин! Гивам Шели 1000. Бой! На, човечки се базикаш, че едната дума. Не! Аз просто няма коментирам. Let's go get him. Дали не мога да вляза в Duo Showdown и да намеря някакъв добър такъв съотборник, който да... Аз съм с Леон. Леон е един от най-досадните бrawlъри ever. Много ми харесва. Дава му дел. Не мога Леон човече да игра срещу Леон бат. Ще умря.
Нашия отмина. Бази, ще умре. Ти отмина. Сякаш сън. Моя се спамна. Дали обаче с моя ще можем да правим някакви място, ще разберете след рекламите. Let me go into the next one to the Ах, чувачи, писани такива слабаци. Да пробваме ли един джем граб? Не, може би не следващото, а последващото видео. Може би на FC Mobile. Ще бъде много мащабно. Така че се абонирайте за канала, да не го изпуснете. Дайте да го видим то дали е про. О, щом... То обаче май е про, брат. То май е про. Аре. Пича ще покана. Да цъкаме заедно. Does anyone have a fire extinguisher? Ще ти кажа да играя с Едгар. Wow, so much heat. Браво, пич. Така сега ще играем на много стабилни купи. Да видим дали е първо с Едгар. Нуп. Про. Ще чака да умря. Ще не ми е смешно, ама... Ако ти дали бъдеш видима е пак опа. Да, чух ми правилно. Няма да е днес, защото ще ми трябва стабилно количество генове и фолдър за Едвард, моля те, брат. Еми да, хора, чао от мен, защото вече ми писна да игра за тези слабаци, човече. Погледнете на колко купи ми свалиха, човече. Погледнете. Няре, хора, чао. Лайк, сабскрайб към банка. Чао.